Пиша. 3 върса бях написал, изтриги. Още 3 върса, изтриги. Не, той не е хубаво. 3 върса, още изтриги. И то тъма докато отида до Аксаково, да изпусна спирката, написал го, слязах. Там докато ме ориентира къде, отиваме, влизаме и той вика сега. Вика, какво правим? И аз седя и го гледам като пукал. Викам ми, не знам, смисъл, ти си и виджи. Аз съм записвам при теб. Да. Викам, ти трябва да ми кажеш какво правим. Ти искаш да те продуцира на про. Да, аз не знаех, смисъл, тъпо лапя, аз къде знам какво се случва. И почваме да записвам и той вика, чакай сега, я ми прати инструментал, я го пращам, той някакъв клип отвратителен. И като го пусна на Том Клонт, ми направо му стана срам, викам, тук се изложих пред хората, викам край. Клипвам, вика, този бит за нищо не става, вика. Вика, сега двамата ще направим един инструментал. Седнахме, нацъка скандалния инструментал, ама наистина той го правиш супер бързо. Вика, сега слагаме тук тук слагаме тук правим го така, слушай сега, слушай това, слушай онака. И аз само седя и ми става лошо вече, почваме причерняват толкова много информация наведнъж. Направихме инструментала, аз направо се взривих и влизам да записам. Сега как да запишем? Аз като не съм записал преди като хората, аз съм записал на ров вокали, без обработки. Пак той ми слагаше аутотюн, слагаше ми ревърб, той нещо ново. В реално време ли? Да. В реално да се чуя да горе-долу как звучат ефектите, да знам горе-долу аз как да се изпева суровия вокал. Един вид да не стават изненади след това. И ми пусна и аз викам, който е? Вика, аутотюн. Вика, сега ще видиш за какво става на въпрос. И аз горе-долу знаех как се работи. И почваме да записваме, правим един вокал, спирам, не е този, пак. Пак правя още един вокал, не е този, пак. Пак, 1000 вокала направихме всичко и идва ред за вторите вокали. Правя един вокал, не. Вика, искам да го направиш по-висок тон, по-нисък тон, и в главата ми аз не знам нищо. Ни тонове, ни нищо, аз не знам как се записва, той вече ми говори тонове, монове. Той го вижда, иска да уплътни накрая финалната версия. Буквално, да. Той вика, ти не се притесняй, вика. Ти го изпей, пък той ще го прави после. Аз вече го виждам, вика, как ще е готово. Той директно си му казва, аз вече го виждам готово, ти само го изпей.